Здравейте, мили деца! Тази вечер съм избрала за лека нощ деца откъс от книгата на Шарл де Костер Тил Уленшпигел. Спрях се на глава 19. И така. Тая година месеците май и юни бяха наистина месеци на цветята. Никога не бяха виждали във Фландрия толкова благоуханни глобове, толкова рози, жасмини и орлови ногти в градините. Когато вятърът, който духаше от Англия, понесеше към изток ароматите на потъналата в цвят земя, всички, а особено в Андерс, душеха въздуха радостно и казваха: усещате ли какъв благоуханен вятър лъха от към Фландрия? Трудолюбивите пчели смъчеха мед от цветовете, правеха восък и снасяха яйца в кошерите, които не можеха да поберат вече техните роеве. Каква музика на трудолюбие под синьото небе, което къпеше в блясък богатата земя. Изработваха кошери от тръстика, от слама, от върба и от сплетени треви. Кошничари, кацари, бачвари ощърбиха инструментите си от много работа. А пък дърводелците, които правеха нощите, отдавна не можеха да насмогнат. Всеки пчелен рой имаше около 30 000 пчели и около 2700 търтии. Бенилите пити бяха толкова хубави, че поради рядкото им качество, старшият свещеник на Дане изпрати 11 пити на император Карл, за да му благодари, дето със своите нови наредби е възстановил Светата инквизиция. Филип изяде меда, но нямаше никаква полза от него. Не храни майковци, просеци, скитници и цялата оная паплъч от мързеливи крадци, които се влачат по друмищата и предпочитат да бъдат обесени, отколкото да работят, пристигнаха привлечени от меда, за да вземат своя дял, и бродеха нощем надолу. Клас бе приготвил кошери, за да събере роеве пчели. Някои бяха пълни, други празни още и чакаха пчелите. Когато биваше уморен, Клас казваше на Уленшпигел да го замести. И Уленшпигел на драго сърце вършеше това. Една нощ, поради хладината, той влезе в един празен кошер, сви се там и се загледа през отворите. Имаше 2 отвора горе. Когато вече заспиваше, чу, че съчките на плета скърцат, долови гласовете на 2 души, които сметна за крадци. Той погледна през една от дупките на кошера и видя, че и 2 имаха дълги коси и дълги бради. А дългата брада беше белег на благородство. Те ходиха от кошер на кошер, стигнаха до оне, дето бе той, и повдигайки го казаха: ще вземем тоя, той е най-тежък. След това го вдигнаха на тоягите си и го понесоха. На Уленшпигел не беше никак приятно да го носят така в кошера. Нощта беше ясна и крадците вървяха без да промълвят дума. На всеки 50 крачки те спираха за дъхане, за да починат, и поемаха отново. Тоя, който беше отпред, ругаеше яростно, че трябва да пренася такъв тежък товар, а задния пъшкаше жаловито. Защото на този свят има 2 вида страхливи лентяи. Едни, които се ядосват от всяка работа, и други, които хленчат, когато трябва да работят. Като нямаше какво да прави, Уленшпигел дърпаше косата на крадеца отпред и брадата на оня отзад, докато най-сетне първият изгуби търпение и рече на хленчещия: престани да ми дърпаш косата, или така ще те цапне по главата, че тя ще хлътне в гърдите ти и ти ще гледаш през ребрата си, както гледа крадец през тъмнична решетка. Как би дръзнал да правя такова нещо, приятели? Рече хленчещия. Всъщност ти ми дърпаш брадата. Сърдитият отговори: аз не ловя въшки, брадите на крадци.
Моля ти се, рече хленчащия, не друсай тъй силно кошера, че клетите ми ръце не държат вече. Аз сега ще ти ги откъсна съвсем, отговори сърдитият. И той махна ремъка си, сложи кошера на земята и се спусна срещу другаря си. И почнаха да се бият, като единия ругаеше, а другият се молеше за милост. Щом чу, че тупаницата почна, Улиншпигел излезе от кошера, завлече го до близката гора, остави го там, за да го вземе по-късно и се върна вкъщи. Така, когато двама се бият, третият печели. Това беше 19-та глава на Тил Улиншпигел. А сега, мили деца, ви желая лека нощ!